След успешна мисия в Хималаите, следващата седмица предстои покоряването на 2 нови върха в Пакистан. Как сте? Готов ли сте? Ние върховете алпинисти ги изкачваме. Покоряването не е наша страст. Това да покориш природата е друга тема. Аз съм напълно готов. След хималайското пролет, 77 дена, която живеех в подножието на Напурна и на Макало, сега съм напълно вече аклиматизиран. Екипировката почти не съм я пипал от едната експедиция за другата. Само смених някакви такива стари, вече са страдали от многото използване на неща. И сега съм готов след една седмица да излета и да направя една бърза атака на 2 нови върха, които планирам това лято. Разкажете за тях, какво ви предстои всъщност? Заминавам с 2 цели. Едната се казва Нанга Парбат, немския връх. Една така много страдална планина, която взела много човешки жертви. И тя се намира в най-западната част на Хималаите. Там времето е малко по-различно, отколкото всички останали върхове. Вече имаме няколко български изкачвания. Последното е през 2006 година. И утре отивам на инструктаж при Дочин Боянов да разкаже за тяхното изкачване, как е преминало, така че аз съвсем точно да си планирам изчисленията, които правя за атаката моята. Какви са особеностите на тези 2 нови върха, които предстои да изкачите? Съвременният алпинизъм е комбинация между от това да си бърз, добре да си изчислил кога ще атакуваш. Т.е. сателитната прогноза, която получавам, да я пресчетеш правилно и да направиш атаката точно в тия дни, в които шансовете за успех са най-големи. Вие вече преполовихте вашата програма да изкачите 14 8000 върха. Така като ви гледам, сте във форма, ще успеете ли до край и какви граници си слагате, до кога? Верно е, сега в момента съм половина на Хималайската корона, 7 върха. Изкачил съм 2 най-трудни Кат-2 и Канченджонга, най-смъртоносния Напурна, който ми беше голямо притеснение. Така с голямо внимание подходих към него пролета. И останалите 7, мисля, че някакси не чувствам психологическа бариера за тях. Еверест мога да е най-високия, но далеч не е най-трудният. Планирам го за 2018 година. Но ще обявявам целите си една по една, защото в алпинизма това не е спорт, който се развива на стадион, където всичко е ясно, че почва, приключва и ти си безопасно вкъщи. Алпинизма често има и тъжни завършици, така че аз ще внимавам изключително много, така че да се докарам до къщи цяло и да обявя следващата цел, като му дойде времето за нея. Точно в тези моменти, когато казвате, че осъзнавате, че настъпва опасност и трябва да запазите разум, как успявате да преборите пък желанието и амбицията да стигнете до край и да наделее в крайна сметка наистина разума, ако трябва да се откажете и да се върнете обратно? Там имаш разум, обаче водещо е чувство за страх. Мен страха ме спасява от крачките, които се отиват извън възможностите ми. Риска започва там, където завършват възможностите. И страхът е този, който ти казва, това е момента, в който трябва да спреш и да се откажеш. Втори връх, на който отивам, Гачербум 2, през 2009 година се качих на 50 метра от най-високата точка. Спряме остър гребен, който от едната страна е Китай, от другата Тибет, много силен вятър. И аз го гледам върха и си казах, аз ако тръгна да го правя, нещо мога, защото бях абсолютно сам в планината тогава. Нямаше никой, на близките километри нямаше никой. Нямаше да се разбере още, че съм загинал. И затова там спрях. И сега обаче ми по-спокойно отивам на познат връх. Когато отиваш на познат връх, вътрешно някакси не си притеснен от какво те очаква, къде са трудностите, как се преодоляват. Всичко ми е горе-долу известно там, така че втория връх, който ще бъде някъде в края на юли атакуван, ми е по-спокойно. Но сигурно е много трудно да спрете, когато сте стигнали почти до върха. Много хора не успяват да го направят.
Добри алпинист е живи алпинист. Това си го повтарям непрекъснато, когато тръгвам да правя някакви рискове. И затова зрелите алпинисти са най-силни и най-оцеляващи в една възраст, която съм аз в момента, между 35 и 45. Още си силен, обаче си старо куче, странен заек. И някакси чувстваш, че ще можеш да се оправиш в трудностите, които ти предлага самата планина непрекъснато. Там нямаш момент, в който си спокоен, дори в палатката, като спа, в лагерите, разсъждавам, имам план как ще избягам, ако стане лавина или както миналата година стана земетресение, примерно. Абсолютно не очаквам. Както си спиш, може да стане нещо. И затова винаги имаш резервен план, в който трябва да оцелееш. А колко време всъщност прекарвате на върха, на самия върх? На върха си има процедури, които трябва да ги извършиш. Това е 360 градуса панорама, снимка на всичките страни, снимка на детайлите, флагче, ако има нещо. Така че средно, ако не духа много силен вятър, прекарвам някъде даже по някой час. 1 час в космоса, 1 час в облаците. Това е неописуема гледка, която като я видиш, тя те зарежда ужасно за следващите върхове. Ти виждаш морето от върховете и аз много се впечатлявам на тия гледки. После на снимките, които си правя, разглеждам детайлите. Там просто снимам като автомат. Когато е много ветровито, което често си става, прекарваш минимум от време, така че да успееш да свършиш всичко и да докажеш, че си бил на върха. Това е една от задачите ни на всеки един, който се качва на върх, е да докаже, че е бил горе. Има алпинисти, които историята знаят как са правили селфита на различни места, но не са били на върха, после казват, че са били на върха. Има хора, опитни, които изчисляват къде са били тия хора и доказват, че не са били на върха. Така че най-добрите върхове са доказаните. Какво се случва в мислите ви, докато сте в рамките на този 1 час горе? Успявате ли да осъзнаете наистина къде сте и какво сте постигнали, или равносметката идва чак когато слезете отново долу? Горе съм абсолютно действам като автомат. Никакви чувства даже нямам. Не се и радвам толкова много. Чувствам облегчение, но радостта, оценката, преценката на това, че си оцелял, идва в базовия лагер, когато следваш. Чак тогава изпращам СМС вкъщи, че съм се качил. Много хора пращат от самия връх през сателитния телефон. Качих се и да, обаче аз, въпреки че не съм суеверен, отгоре не се обаждам да кажа, защото историята знае, че края на една експедиция е в базовия лагер. А дори не и базовия лагер. Аз се радвам най-много, когато се върна в София, когато видя посещачите на летище София и тогава казвам, тази експедиция приключи тук. Отгоре еднакъв ли изглежда света от високо? Ами не, оттам винаги гледаш отдръпнато от всичко останало и всичките малки проблеми ти се струват, че са абсолютно незначителни и лесно преодолими на фона на това, което ти си направил там. И затова се радвам от време на време да си го причинявам това отдръпване от средата тук, от проблемите. И като се върна, всичко ми е лесно тук. Съм още по-зареден, още по-силен, още по-желаеш за нови върхове. Вашата история всъщност е много вдъхновяваща. Преборвате на 2 пъти най-тежката болест – рак. Справяте се и с диабет. Искате ли повече хора да знаят за тази силна воля, за мотивацията, която ви подтиква да покорявате? Не обичате тази дума, все пак е едно покоряване върхове и битки нон-стоп в живота. Не, вече покоряването на вътрешните тия трудности и върхове си е думата покорявам горе-долу е по-точна. Всички, които имат проблем с здравето или каквото и да било житейско, върховете са въобще излизането навънка, на природата, на самотата, като изпитваш в планините понякога, е това, което те откъсва, ти го виждаш отгоре, виждаш решението и решаваш. Така че тия всичките, които страдат по някакъв начин, ако се отпуснат, ако се предадат, губят. Те си отиват. Аз съм бил точно в положение, в което виждам, че мога да си отида утре, мога и да оцелея.
И някакси тогава ми се роди огромният ентусиазъм за нови върхове, за неща, които да покорявам и да ги премахвам като трудности и вече да гледам с едно светло бъдеще. Бихте ли разказал за, надявам се, успешния проект 14 по 8000 в една книга, например? В момента, сега по Кориана Пурна, имах свободно време в лагера и почнах да пиша. Първата ще се казва "Първите 7". Това ще бъде книга за началото по средата на тая хималайска колекция, да го кажем, от върхове. Като наистина ще разкажа не само за самите върхове, а пътищата за върховете, за ноу-хауа на експедициите, какво седи зад тях, как се организират, как стават. Искам да дам така знания на млади българи, които искат да ходят на големи върхове и да се борят с тях. Защото борбата с големите върхове не е толкова понякога физическа, колкото психическа. Аз ги изкачвам заради търпението, което съм си възпитал да чакам точния ден, точния час и да направя атаката, като да ми стреля на върха. И тази книга ще даде именно един така тласък, си го представям на хора, които искат да изкачват върхове и преки и преносния смисъл.